този тържествен момент нека да изпратим с на добър час випуск 2023 година. Дванайсти А клас. Класен ръководител Пепа Якимова. След средното училище. Много успехи, щастие и любов. Пожелавам ви също много дразновение, вяра и сила на духа, за да реализирате мечтите си. Нека не стихва жаждата ви за знания, защото тя е движеща сила по пътя ни към по-добро бъдеще. Ние, вашите учители, ви желаем на добър час и ви пожелавам да не забравяте годините в гимназия Раковски. Те бяха прекрасни за вас. На добър час! Скъпи 12-класници, днешният ден е изпълнен с трепет и вълнение. Този миг ще остане като един от най-незабравимите ви спомени. Дойде времето, в което да се сбогувате с училището и да опознаете един нов свят. Приключва прекрасен период от живота ви, но пък ви очакват много нови и вълнуващи преживявания. Време е смело да поемете по пътя си и тъй като те първа ще навлизате в дебрите на живота, ви пожелавам да имате куража да реализирате мечтите си, сили да преследвате целите си и да вярвате, че хубавото те първа предстои. Не забравяйте, уроците не приключват с последния звънец. Честито завършване и на добър час, скъпи абитуриенти!